Arkadaşlar kanala abone ol. Bildirimleri aç. Gene gidiyoruz yukarı. Sнимам. Нема. Ay Sıray, ateş yakmışlar orada akşamüstü. Bir de odun kaymışlar. Сърхане! Сърхане! Някакъв Сърхане! бомбон ли едат? Сърхане! Какво? Кажи, че влязаха на много вътре в гората. О, Нукс. Ади. По-горе. И сега те на подгорите. Той тук къде? Allah. Hadi Sıray gel. Bak en yukarı gittiğinde ateş göreceksin. Yukarıdan Hani adalarda kayalı olan. Yak o da ateş. konuşmayacağım bir şey. Ellerinize bir taş alın. Удари не спръчка ли? И те след това се разбихме и на подгони. Е там нагоре, по-горе. Е там, те се разтичаха след това. Като ги удари, след това като избяха с Сърхан на там, те отидоха чак там. На 20 км от нас. И бяха. Мак Пауър! Hadi. Дай да. Абе, но там тръгнаха. По-горе тръгваме şimdi. Ела бе. Идвай я. Абе, ела бе. Е там Ама е. детката. Ето виж там. Коста е! Нали щяхте да идвате, бе? Идвай я. Абе, дай ни с двамата. Снимаш ли сега? Да, ето. Я видя. Добре. Майка. По-горе. Виж я. Къде си? Але... Където? Arkadaşlar en yukarı. Аре, идвайте, бе. Korku be. Майка, видей, бе, аре, да ги изостави. Korkucu be. Ела. Korkucu kedi. Ела, набързо обикаляме и трябва да тръгваме. На скиско. Там да ти пред културния салон. Трябва бързо да стигнем там. Ale виж. Ауа! Его! Бягай! Allah! Elinde bıçak. Ben artık. Sıra. Не, той бяга той. Bıçak var. Давайте, бе, тръгвайте, не. Аз го учели. Hadi идвай. Дай. Да, бе. Избяга. Hadi. Burada. İdvat. Аре, сега сме... Чакай, стой. Надолу има куче. Няма. Аз отивам. Майката не се репой. Трябва да дойде с мене. Защото аз имам. Барикада. Ana. Allah! Надолу. Оли, мой. Чу си ги смеса? Ела, видим ли, бяга, върнати при камела пък. Au, teyba. Ay teyba. Saplandı. Шака. Имаш ли 100? Я съм по-голямо тепе. Виж към стана тук.
физическо е. Е, тук. Чувам го да идва. А, болима. Бяга, давай. Бяга надолу. По-скоро е на там. Бързо. Чакай. Долу. Ай, тръгна нагоре, не го видя. Има на Алюн. Сега внимайте, надолу има две кучета. Бягай, аз. Бягай на там. Чакай, бе, пикам аз. Чакай, бе. Взимай таблета. Петър. Аз взимай таблета. Давай, пикай. Е, така не.